Здравейте хора, аз съм Ванката от The Fishing Camp и в това видео ще си говорим за 3 от най-добрите шаранджийски макари в средния ценови клас, а именно Fox, Shimano и Daiwa. Давайте да започваме. Окей, ще си зададете въпроса: добре, Ванка, при всичките хубави филми, защо правиш това скучно видео? Ами много е простичко. Навънка е студено, адски студено, зима е, всичко е замръзнало и не можем да ходим за риба. Затова реших, защо да не направя едно сравнение между 3 от най-добрите макари в среден клас. Аз съвсем наскоро си закупих този Fox, който виждате тук. Изключително ме радва тази покупка и реших, че защо да не пробваме да сравниме тези 3 макари изцяло на база технически характеристики. За това, разбира се, искам изключително много да благодаря на Мишо от Carp Mojo, защото той ми предостави също ето тези две макарички, Дайвата и Шиманото. Без него това видео нямаше да е реалност. Преди да започнем с техническите параметри на всяка една от тези 3 макари, които седат пред мен, защо да не направим по едно кратичко, бързо ревю на всяка една от тези макари. Започвам с Дайвата, защото много дълго време всъщност тази Дайва беше един от топ фаворитите ми за нова макара. Когато всъщност си търсех каква макара да си взема, това всъщност беше един от фаворитите в списъкът ми с макари и смятам, че все още тази макара е страхотен избор като цяло. Има доста приятен звук на аванса, нали, ако го освободите така, може да го чуете. И също когато, дай Боже, взима риба, се чува доста добре. Макарата изглежда много готино, има прилично количество лагери, така че нали, няма да стържи или да се усеща гадно, когато навивате. Има супер готина бавна осцилация и много добре реди влакното, честно казано, изключително добре. И изглежда секси, честно казано, това е макара, която бих си купил наистина. Нали, върти прекрасно, има дълга шпула, т.е. идеална е за кастинг, няма какво да се обърка. Шиманото от своя страна, честно казано, никога не съм бил особено голям фен на Shimano макарите. Може би тя има малко неравенство спрямо останалите макари. Но това, което мога да кажа за тази макара е, че когато вземете тази макара в ръце, наистина е много, много лекичка, много приятна за въртене, изключително бавно върти тази макара. Просто чак е леко дразнещо, защото докато стигне до долния край или до горния край, то минава цяла вечност. Има много готин звук. Просто много цъкан има тук. Да, много яко цъка аванса на тази макара. Чак е очудващо шумен и за разлика от други Shimano макари, с които съм работил, авансът на тази всъщност работи точно така, както трябва да работи, защото съм работил с други макари, които, честно казано, нямат точно същият готин аванс като на този модел. Да. И на последно място, разбира се, Fox-ът, който всъщност е моят избор за нова макара тази година. Много готина визия, мен лично изключително много ме радва. Отново супер бавно върти, както виждате, просто нали, тази макаричка изглежда много готино, много секси, мен лично много ми харесва. Има готини оранжеви мотиви тук по средата, точно където е ротора на макарата. И лично за мен има най-готиният звук на аванса.
Просто този аванс, като го чуете, като ви удари 20-ката, това нещо звучи прекрасно. Все още не съм имал възможност тази макара да я използвам на вода. Тепърва ще има тестове за нея и най-вероятно ще й направя официално ревю, но начинът, по който изглежда, начинът, по който върти, звукът от аванса просто са изключително добри. Хайде сега да преминаваме вече към сравнението на трите макари по чисто и просто технически данни. Нека да започнем с тежестта на макарата. Знаете отлично, че тези макари през повечето време седат на стойки, колчета, кой както реши, но все пак когато вадим риба или когато трябва да презамятаме, тежестта на тези макари определено има значение. Фоксът тежи 610 грама, Шиманото тежи 585 грама и дайвата тежи 615 грама. Тоест, от трите макари, Шиманото е макарата, която е най-лекичка. По традиция Шимано винаги са най-леките макари, така че в случая това е и съответно макарата, която получава отметка. Все пак разликата в теглото между Фокса и дайвата не е чак толкова голяма, само 5 грама, така че също може да ги считате като вариант. Следващата категория, с която ще продължим, това са броят на лагерите. Фоксът има 9 плюс 1 лагера, Шиманото е 4 плюс 1 лагера и дайвата е само с 6 лагера. В случая Фокса получава отметка, защото има най-много лагери, но все пак имайте предвид, че много често качеството на лагерите е по-важно отколкото тяхната бройка, но ние няма как да знаем коя от тези три макари има най-качествените лагери, така че в случая гледаме чисто и просто тяхната бройка. А именно Фокса получава отметка, просто защото има най-много лагери. Следващата категория, която ще разгледаме е Gear Ratio, а именно оборотите на въртене. Фоксът е 4,5 към 1, Шиманото е 4,3 към 1 и дайвата е 4,9 към 1. От трите макари дайвата навива очевидно най-бързо, Фоксът е по средата и Шиманото е най-бавната от трите макари. В случая аз лично смятам, че някъде по средата е истината за шаранджийска макара, затова Фоксът получава отметка. Следващата категория, която ще разгледаме, това е Drag Power, а именно мощността, с която макарата навива, когато вадим риба, да речем. За жалост, Fox не дават информация колко е Drag Power на макарата, или поне аз не успях да намеря тази информация. Шиманото е с Drag Power 20 кг, а пък дайвата е с Drag Power 15 кг. Тоест, от трите макари, Шиманото е с най-много сила, но това всъщност е напълно очаквано, защото това е и най-бавната макара, както видяхме в предната категория. Обикновено макарите, които са с по-бавни обороти на въртене, пък имат и повече drag power, което е напълно нормално. Следващата категория, която ще разгледаме, е навито влакно на оборот. Тоест, това значи колко влакно навива макарата с един оборот на завъртане на дръжката. В случая Фоксът навива 96 см, което си е окей. Шиманото навива 103 см и дайвата навива 104 см. Само 1 см повече от Шиманото, но 1 см очевидно е от значение, за това дайвата получава отметка в случая. Следващата категория, която ще разгледаме, е осцилацията. И трите макари в случая имат бавна осцилация, като горе-долу разликата в осцилацията им идва основно от нейното наименование, може би други технически параметри, но това гледаме. Като Фоксът при Fox се казва Super Slow, при Shimano се казва Super Slow 5, като 5 идва от тяхната номерация за бавна осцилация, и при дайва се казва Slow Cross Wrap.
Това, което мога да ви кажа е, че от трите макари наистина Shimano-то навива най-бавно, като започнете да го въртите, върти адски бавно, чак честно казано прекалено бавно за моя вкус, но и трите имат много добра осцилация и много добре редат влакното. Говорейки си за влакно, следващата категория, която ще погледнем е всъщност вместимост на шпулите на всяка една от тези макари. Вместимостта на шпулата на Fox за 0,35 мм е 355 метра, за 0,37 е 325 метра, за 0,40 е 290 метра. Бих казал, че това е много среден размер шпула, нито много плитка, нито много дълбока, което е супер. Shimano-то е за 0,35 мм 550 метра, за 0,40 е 400 метра и за 0,45 мм е 300 метра. Бих казал, че Shimano-то определено е с най-дълбоката шпула. И дайвата, единствената вместимост оказана на шпулата е само за 0,35 мм, а именно 500 метра. Тоест, ако трябва да го погледнем така, ако искате да разпъвате някъде на див язовир с лодка и така нататък, определено Shimano-то е много добър вариант. Просто защото шпулата е изключително дълбока и може да поеме много влакно. Говорейки си за шпули, продължаваме към следващата категория, а именно идват ли с допълнителна шпула. За нещастие от трите макари, разположени тук пред мен, само единствено Fox-ът не идва с допълнителна шпула, а трябва да си закупите отделно. Shimano-то и дайвата имат още в кутията допълнителна шпула, което е супер, защото допълнителните шпули така или иначе струват пари. Но в случая Shimano-то получава отметка, просто защото към нея получавате също и едни допълнителни уплътнителни скоби, които ги слагате на шпулата, ако не искате да навивате всичките тези метри, които ви изброих до момента. Следващата категория е може би категорията, която има най-така персонално значение, а именно външен вид и дизайн. Сега, аз за себе си съм решил, че Fox-ът има най-готин дизайн за мене, но разбира се, вие може би харесвате повече изчистения дизайн на дайвата или топчестата визия на Shimano-то. За мен лично от трите макари Shimano-то има най-грозна визия, ако мога така да се израза. Никога не съм харесвал дизайнът на шаранджийските макари на Shimano, изглеждат ми прекалено топчести някакси. Плюс това не съм фен на тези широки шпули, определено харесвам повече дългите шпули на дайва и на Fox. Даже ако мога да бъда честен, в началото обмислях да си взема точно тази дайва, обаче пък Fox изкараха това готино фоксче и аз реших, че определено дизайнът на Fox-ът ми допада значително повече. Дайвата и Shimano-то са доста черни, чисто чернички, докато Fox-ът пък има леко така gunmetal визия, сиво с черно, комбинация малко по-стелти това. И определено детайлът, който Fox са вложили в дизайна на макарата, ми харесва значително повече. Затова в случая Fox-ът получава метчица. И последната категория, която трябва да погледнем е, разбира се, цената на тези макари. И трите макари са горе-долу в един и същи ценови диапазон, така че разликата е сравнително минимална. Като казвам обаче цени, имайте предвид, че говорим за RRP. RRP е цената, която производителя дава на търговеца, на която тази макара да се продава в магазинната мрежа. Знам, че най-вероятно може да си намерите всяка една от тези три макари на значително по-ниска цена, но в случая не гледаме това, също не гледаме и промоционални цени, бъндали и така нататък, в които може да намерите тези макари. Така че, цената, на която идва Fox
от производителя към магазинерската мрежа е 458 лева. Шиманото е на цена 459 лева, т.е. само 1 лев по-скъпо отколкото Фокса, и дайвата в случая е най-евтина, 339 лева. Мисля, че очевидно кой получава отметката за тази категория, а именно дайвата. Ами това е, хора, минахме през всички категории, с които можем да сравним трите макари, така че от тук насетне остава сами да прецените коя макара ви харесва повече на вас. Аз за себе си съм решил, че моят избор това е Fox 12000 XC, като за мен лично спрямо цена-качество тази макара е един много добър избор. Първо, че изглежда изключително готино, има дървена дръжчица, шпулата е достатъчно дълга, има предостатъчно вместимост, има бавна осцилация, предостатъчно лагери, авансът е изключително добър. За мен лично това е изборът. Разбира се, ако примерно ходите по много държавни водоеми, разпъвате с лодка на 5-600 метра, може би за вас правилният избор е Шиманото. Тази макаричка наистина е много добра. От трите дена, в които можех да повърта, да си поиграя с нея, много мазно върти, много бавно върти и изглежда супер готино също, но просто Шимано макарите за мен никога не са изглеждали достатъчно атрактивно, така че да ме примамат да ги купа. Дайвата от своя страна пък има много бърз аванс, буквално ви трябва половин върткане, за да го освободите, има много готин изчистен дизайн и като цяло е много добра макаричка за риболов от ръка. Така че отново може да споделите в коментарите коя от трите макари предпочитате и защо, разбира се. Би ми било любопитно да чуя вашата гледна точка. Благодаря ви, харесайте видеото, споделете го с приятели, абонирайте се за канала и ще се видим в следващото ни видео. Чао!